Убийците, които кръсиха Мерилин Менсън и компания. Брайан Хю Уорнър е един от най-популярните ексцентрични творци в света. Личност с доста разностранни таланти, в края на 80-те той решава, че неговото основно призвание е музиката и се захваща да гради една доста успешна и не по-малко противоречива кариера. Мерилин е препратка към холивудската икона Мерилин Монро, а Менсън към един от най-известните серийни убийци в историята – Чарлз Менсън. Нещо повече, музикантът решава да състави цяла група, в чийто състав членовете да си изобретят псевдоними, формирани на абсолютно същия принцип. Туиги Рамирес. Вдъхновителят на дългогодишния китарист на групата е Рикардо Ричард Рамирес. Израснал в тежка семейна среда с малтретиращ баща и под влиянието на братовчет си Мигел, който не се свени дори да убие съпругата си пред очите на невръстния си родственик. Не е чудно, че Рикардо се превръща в жесток престъпник, когато жертвите му варират от 9-годишно момиченце до жена на 79. Любопитен факт е, че Рамирес е голям почитател на AC/DC и след това било установено, любителите на всякакъв тип конспирации масово започват да разпространяват версията, че именно агресивният стил и шокиращите текстове на групата са надъхвали допълнително Рикардо за неговата жестока дейност. Дейност, на която бива сложена край окончателно през лятото на 1985, когато бива арестуван, 18 години по-късно умира в затвора. Мадона Уейн Гейси. Барабанистът избира за свой кръстник Джон Уейн Гейси, на чиято сметка има на лице най-малко 33 убийства, обикновено придружени с изнасилвания на момчета и млади мъже. Като повечето психопати, Гейси бил нормален на вид член на обществото, деен политически активист и дори членувал в благотворителна организация, която често организирала представления и паради за набиране на средства в помощ на хоспитализирани деца. Самият Джон често влизал в образа на весел и добросърдечен клон за целта на тези събития. Зад разноцветната маска на забавния артист обаче се криело зловещо лице на откровен садист, който в крайна сметка бива заловен, осъден и екзекутиран през пролетта на 1994.